Нали щеш да дойде с брадвата, бе, качи брадвата, ще дойде Ти взимаха, бетера взима, другия взима. Аз съм взимал бетера. Аз живот си правиш. Даже бетера каза, че ако дойде Якудза, вика, ще бием двамата. И аз му казах, че и двамата ще бием. Ако не бях, единия ще фане, другия ще даде, брат. Къде ще ма фане ти? Трябваше да дода, Двамата, ако ва удара в колема, слушай. Трябваше да дода за клемса. Чакай да ти разправям за битера. Отиде на масаж при тайландка, при жена. Тайландка. И жената, нали, така го натиска, тук. Да. Така, и той на лайфа прави така. Ау! И халката му изпусна. Запеям се, 3 пъти пръдна и она вика, но проблем, но кай проблем, няма проблем. Човешко е, готи, човешко. Какво човешко? Той халката не му държи. Не, човешко е, човешко. Пази ми края! Края! Няма кой да те би при нас. Няма кой да те обърне. Не. Да, бе. На бетерката халката му изпуска.